влизай. Марто, страхотен. Алекс, трябваше вече да си излезнал. Не бързай са, не бързай, няма никой! Не бързай! Айде, Вили, готови! Време, казвам, няма никой не те бие. Виктор! Преска! Коцев, хайде, Коцев! Викторе, тръгвай, бе! Виж, ти къде си? Къде я даваш напред? Даваше 10 метра назад. Мартин, номер 37 е този човек. Алекс, виждаш, можеш да краси до другия. Едно и също повтаряме всеки път. Алекс, премествай, трябва да си излезнал вече! Мартин, гледай за авкърта сам. Браво, Кала! Сам. Кала, не е готова, не ми стига ръце. Тръгни с дрибъл. Айде малко самочувствие. Крисъл, бърташ, Вили да я вземеш. Мартин, близко, така, близко стой до него. Ани, много лесно, бе. Добре, Вики, нищо. Брат. Ай, грай бързо напред. Айде, Давай, Крисо, давай на кобрата Крисо до напред. край. Напред. Бързо, двигам. Алекса. Браво, Вили. Викторе, там бе! Абе, Викторе! Викторе, ти го биеш! Вики, изпълнявай ти! Коце, влизай вътре! Викторе, изпълнявай ти! Аута не е корнер. Корнер ли беше? Не, аута между... Не видях. Те затова се бутат, да. Или тъч ли, не знам. Казайте какво е. Персия! Викторе! Викторе! Иляне, влизай вътре! Дани, седите до тях. Ей, Вили, айде малко се успокоим и да почнем да мислиме. Да го буташ лекичко. Марти, отвори ме, Мартине. Айде, кобра! Вили, събери навътре. Коцев, ела! Това е фал, бе! Персия, взимай топката на центъра и изпълнявай. Преска! Трябва да поделиш, не делите са центъра. Персия, взимай топката, има фал на центъра, не слушай какво ти говорят отвънка, Персия! Отвънка не те интересува какво ти говорят. Крисо, изчакай да се приберат, да е честно. Чули ме, Преска? Не може да риташ зад центъра без никой да играе. Айде, играй. Крисо, пускай да играеме. Дрибъл. Вариант, Иво. Алекс, трябва да си диагонал, бе. Марти, зад гърба, гледай диагонал на другия Алекс.
Ела, Марти, бе. Свърши вече. Браво, Вики. Алекс напред. Айде, Вили бе. пред топката, Вили пред топката. Айде, Алекс, не отвори му да искаш, бе, Алекс. Абе, Алекс, можеш ли сега какво да му искаш, бе? Играй. Браво, Кристияне. Моли тук да идваш да вземеш Вили, вместо си Вили. страната, да вземеш дамка на боймо да играете напред. Айде. Чакай малко. Искам като топката излезе от някой да си признае, за да мога да гледам. Няма гледаме ние тук постоянно какво случва. От който излезнала, ние ще изпълнява. Вили, търсия вътре в наказателното. Иво, нямаш работа там. Добра, дай нататък, бе. Какво си си скъсе? Дай нататък към центъра. Вики, Вики. Към центъра, Кобра, къде е Още, центъра? още. А, така и да мога да като дойде тук на Ивчо, какъв играеш? Ивайло, какъв играеш? Терзиев! Ела тука. Дани тук, бе. Още. Терзиев назад. Тук сме надалеч. Нека да изкарват от тук. Ай, сега излизай, Дани, излизай. Илян, ако че още един път излизаш, ясно ли е? Браво, Викторе. Да няма удар, бе. Дичка, ела. Да тук не играй напред, бе. Подсигуряваш, Ивчо, подсигуряваш пенсията. Алекс, ти го да не се обръща. Вили, решение. Добре, браво. Терзиев, ела. Терзиев. Браво, Дико. Надигравай се, надигравай се смело. Аре, бе, Фиколе, вътре трябва да си, бе. Вики, далече си. Абе, Викторе, Браво, Крис. що потичкаш тук? Те ще ни вкарат, но ти седиш тук в центъра, бе. Разбирайте се. Дичка, айде къса, бе. Бързо. Алекс, ти излезе, бе. Ей, Алекс, Дичка, подая, Дичка. не седи. Кой паси така? Ти седи, ти си. Излизай като Може пак. Свърши. Крисо, атакуй. Браво, Дико. Яна. Така, Вили, среда. Алекс. Иво нападател, Виктор дясно, хайде. Да. Оце, и да сменеш и Мартин в дясно. Не трябва да я губиме. Да. Лошо, Виктор. Тръгвай напред, бе! Диков събирай. Абе, Кристияна на спаси, спринт. тръгвай, бе! Сам, Кобра! Браво, Марко. Мачо сам! Кажи ми защо отстъпваш и седиш в една столичка? Дай спасе, давай! Кобра, тръгвай, бе! Вили, решение. Кобра, дай до край, дай ще вземеш, давай до край, бе! Марто, едно сигурно. Браво, Мартине. Спасе ти! Яна, Марти, ела. Какво ти играеш? Хайде. Искам да спреш да говориш и само да играеш. Оце, трябва да подсигуряваш Алекс. Браво, Иво. Не бързай сега. Бели, защо го гледате, бе? Дико, взема време. Викторе, близко, бе, Викторе! Бързаме, превъртия! Дай, бе! Спас се напира, бе! Спас! Ей! Викторе, не бързай! Виляне! Започваме ли да играем или сега се обясняваме? Искам тримата да ми седите и тук и да си седите в една страна. Излез до човек. Алекс, Викторе, сега събирай тук с диагонал на Алекс.
Дай спаси, пак. Вики, не е много, ти се гледа. Айде от другата страна. Добре, тръгвай, спаси навътре, бе! Става, бе, Кобра! Събирай навътре! Викторе! Вързаме пак. Долу пускай да играем с крак. Айде, Алекс, бе! Сам! Ама Ичо да твърди. Вели! Заминавай! Спаси навътре, бе! Иво, ела! Косе, къде трябва да са? Кажи ми, Косе, къде трябва да са? Диагонал на Алекс. И като дойде от тази страна, ще се преместиш. Браво, Вили! Ето диагонал на Алекс. Виж страната на човека. Браво, Виляне! Не да падиш. Тръгвай, спасе! Спас! Браво, Дико! Море не пада. Вили, човек в лице! Браво и на двата отбора! Ставай, Вили, ставай! Виля, ставай горе! Пас е ти, пас! Вътре няма пас. Дай, Кобра! Пас! Айде, Кот, сега си ти! Пасе! Искаш да дойдеш до мене? Национал, всяка да играем! Пасе в средата! Кот се зад, стой там! Гили, си играй си! Казвай! Гили! Добре, остани ляв защитник. Дико, в среда! Двама човека има отзаде! Кот се зад гърба, гледай човека, бе! Казвам, зад гърба и пак гледам. Браво, Стани. Дико, браво. Крисо, прибираме сега. Крисо, прибери. То Виля. Персия, ти. Коце, вижте къде трябва да сте с Алекс, вие пак седите на никъде. Ей. Къде вижте се двамата. Какво правите тук? Обяснете ми двамата. Седите, защото не ви се тича ли? Абе, Виктор, излез по-напред, бе! Вики, Елдорадско! Кобра, трябва тук да помогнеш, бе! Кобра! Решение, браво! Нико, браво! Дай, Кобра, дай до края, бе! Спасе навътре, бе! Спасе навътре, влизай, бе! Въртач, Вики, тръгвай! Вики, тръгни!
Крайен резултат Славия Национал 2:2.